Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, добре дошли отново в студиото. Добре заварили. Бюджет 2018 е по-скоро стандартен и рутинен, ще даде спокойствие в събирането и изразходването на публични средства. Това коментира Муравей Радев. БСП пък го определиха като още от същото, още от статуквото. Как гледате вие на проектобюджет? Ами, частично ще повторя предишните оценки. Това, което съм си записал като първи думи, е удобен, технически добре изготвен. Аз мисля, че никой в България не се съмнява в качествата на заместник-министъра господин Кирил Ананиев с дългодишен опит. Сутринта той също даде едно интервю. Така че от тази гледна точка, действително това е един удобен бюджет. Независимо, че по няколко функции имаме едно значително увеличаване на разходите. Включително, знаете, може би е коментирано също по отношенията на отбраната най-вече, капиталовите разходи. Също образованието, намерението в рамките на 3-годишен период да бъдат вдигнати заплатите на учителите практически два пъти. Така че имаме някои екстремни пера, т.е. по-скоро значителен ръст в някои от изпълняваните функции. Но като цяло това действително е бюджет, който ще бъде изпълнен вероятно лесно. Разбира се, всичко зависи и от световната конюнктура, от рисковете пред заложените параметри, но те са така иначе добре оценени поне от това, което прочетах в макрорамката. Иначе остават това, което и преди това са коментирали вероятно преди мен. Остават възможности за дискреционни разходи, които Министерски съвет, знаете, чрез постановление и в рамките на възможности, които му дава закона за публичните финанси, ще има тези възможности да има една определена дискреция в рамките на едни параметри. Също така, заложените разходи, те са значителни, могат да бъдат неизпълнени. Знаете, че обикновено резерва, който се използва, това са капиталовите разходи, които могат да бъдат планирани в много големи обеми и да не се случат. Например, имали сме случаи и в предишната година, пък и в настоящата, неизпълнени на капиталовите разходи в порядъка на 50-60%. Това звучи някакси нормално, т.е. необезпокояващо, но всъщност е доста голям проблем според мен от гледна точка на едно реалистично планиране, бюджетно планиране, за което има санкциите фактически на парламента с приемането на закона за държавния бюджет. Политиката по приходите е ориентирана към поддържане на икономическия растеж, подобряване на бизнес средата и насърчаване на инвестициите. Това пише в обосновката към проекта. Какво би било влиянието на такъв бюджет наистина върху икономиката и бизнес? Това, което все пак може би предварително трябва да се каже, е, че имаме смяна на факторите на растежа, поне така както са заложени в макрорамката. Ясно отбелязано, аз мисля, че това се разбира много добре от наблюдателите, разбира се, от заинтересования бизнес. Ние имаме смяна на парадигмата на растежа, ако до сега външните условия, външната среда се отразяваше доста благоприятно на нетното салдо по търговията и услугите, говоря на външните пазари, външните на търговското салдо, респективно салдото по услугите най-вече, има положителен ефект. Транспорт и туризм има при всичко туристическата индустрия. То очевидно и така е заложено като параметри. Вече се през 2018 година ще се разчита на едно увеличение на потреблението, на ръст на доходите и то преди всичко в бюджетната сфера. Заложените параметри за бюджетната сфера, точно едва ли ще ви кажа числото, но са порядка на 9-10% и едно намаляване почти два пъти за следващите две години са предвидени в фискалната рамка. И виждате, че със същата стъпка се предлагат и увеличенията на минималната работна заплата, порядъка конвъркам на 9-9,5%. От 460 на 510 лева. Забележете, много е повтарено в пространството, но без да бъде одобрен механизъм и критерии, по които това да се случва. Вие изпреварвате въпроса ми. Точно това ще я да ви питам. Защо все още нямаме тази толкова желана формула, която обективно да определя размера на заплатата, а минималната, разбира се, а не да се определя административно? Дълго обяснението, тъй като може би но от 3 години Европейската комисия в своите така наречени специфични препоръки
препоръчва, така с това повторение, препоръчва да бъде прият такъв механизъм, съгласуван, прозрачен, ясен между социалните партньори, правителство, синдикати и работодатели. Ако трябва да дам моята лична оценка, считам, че става дума при всичко за забавен от страна на, от правителствената страна. Не непременно това правителство, напротив, министър Петков, Бисер Петков проведе няколко срещи. Преди това по същия начин бяха проведени срещи от служебния министър, господин Донев. Но като цяло тези три години не бяха оползотворени за активен диалог. Там, където сме в момента, например, можехме да бъдем, да речем, есента на миналата година, преди една година. Респективно вече са горе-долу и не горе-долу, и ясни позиции на работодателите и на синдикатите. Имаме предложение от правителствената страна. Вкратце, ако мога да обобща, не знам доколко това е популярно сред вашите зрители, но предложението на работодателските организации, това е да се фиксира горен таван на ръста, който да бъде средното съотношение на минимална към средна заплата за Европейския съюз. 22 държави прилагат също с минимална заплата. Това е някъде в порядъка на 41-42%. Всичко отгоре върху това, като проценти, го има в някои държави, но обикновено това са държави, които имат проблеми на пазара на труда, висока безработица, негъвкаво трудово законодателство. Колегите от синдикатите често ни дават пример Франция. Там са малко по-високи съотношенията. Франция има кодекс на труда 3000 страници. Знаете инициативата, френската инициатива за промените в директивата за командированите работници. Не знам защо са се фиксирали върху така речения социален дъмпинг. То едва ли е проблема на френската икономика. Говоря за конкуренцията, ако можем така да наречем, на работната сила от Източна Европа. Ако се изпълнят плановете на правителството, в рамките на 4 години минималната работна заплата ще се окаже, че се увеличила с близо 200 лева. Увеличава ли се паралелно с това производителността на нискоквалифицирания труд и приноса му за икономическия растеж? Да оставим производителността или не да оставим, но проблемът е по-скоро в това, че средната производителност, т.е. ръста на производителността на труда на национално ниво, практически от 2 до 3 пъти забавя своя растеж, своите равнища. Равнища са поне 2-3 пъти по-ниски от ръста на номиналните доходи, от трудовите възнаграждения преди всичко през последните години. А още повече спрямо минималната работна заплата. Тоест това в дългосрочна перспектива дефинира загуба на конкурентоспособност. Това малко се подценява от нашите колеги, според мен, от синдикатите. Има един показател за така наречените разходи на труд на единица продукция. Unit Labor Cost на английски ще го спомня, защото превода на български не е много коректен. Който е параметър на така речената процедура по макроикономическите дисбаланси. Отделно, колегите тук до някъде се съгласявам, те твърдят с известно основание, през последните години ръста на минималната заплата и на трудовите възнаграждения не е играл ролята на проинфлационен фактор. Но това не се дължи на някакви много особени причини, а на причините на външната среда. Дефлацията, която внасям от еврозоната, ниските цени на петрола, всичко това предопределя едно по-друго взаимоотношение между тези показатели и тяхната проинфлационна роля. За България е много важен този показател. Тук е един коментар общ към бюджета. Никъде не видяхме разчети и прогнози за изпълнението на маастрихтските критерии. Ако нашите намерения на правителството и на БНБ са сериозни от следващата година да се атакува, така да се каже, основните ни партньори, членките, страните членки на еврозоната, Европейската централна банка за осигуряване на външно-политическа подкрепа за влизане в ERM2. А това според нас, мисля и тук и становище на работодателските организации трябва да се случи колкото се може по-скоро. Дълга е темата, но 2004 още година основните принципи са съгласувани от тогавашното правителство и БНБ. Ако това за нас е реална цел, то и политиката и макроуправлението, макроекономическото на високо ниво и бюджетната ни политика трябва да обслужва тази цел. Ние никъде в анализа на бюджетната прогноза, макрорамката, не видяхме прогноза за изпълнението на така речите маастрихтски критерии, един от които е инфлацията. Ние трябва при влизане в ERM2 да спазваме този критерий. По инфлацията са 4 общо. Но един е да постигаме по-ниска инфлация от страните, от трите страни с най-добри постижения в еврозоната, 19 държави членки на еврозоната.
Преди малко чухме, премиера обяви, че замразява плановете за намаляване на болничните плащания от работодателя в първите 3 дни, от сегашните 70 на 50%, каквато идея имаше. Според вас трябва ли да се въведе в крайна сметка тази мярка и ефективна ли би била или е необходим друг подход за намаляване на фалшивите болнични? Всъщност това предложение, може би някаква известна корекция, то не дойде от работодателските организации. Поне аз не знам някой да го е предлагал. То дойде в проекта на бюджет на Държавното обществено осигуряване, който беше обсъден в надзорния съвет на НОИ вчера. Не беше подкрепен от работодателските организации, включително и Стопанска камара. Но това, на което повечето от колегите и Стопанска камара в това число настояваме, това е да се върне на статуквото от преди 2010 година. Тоест НОИ да поеме 80% от сумата след втория ден. Тъй като това беше тогава фактически ситуацията. 80% по спомен плащаха работодателите първия ден, след това в следващите дни НОИ в същото съотношение. Много са мерките, които трябва да се вземат тук. Основен дефект на системата е това, че институцията, която плаща тези обезщетения, Националния осигурителен институт, няма практически контролни функции. Отделно става дума за един контрол, който трябва да се упражнява най-вече върху общо практикуващите лекари. Предлагане тази идея, име е в редица страни и може би ще изиграе своята роля. Така речения доверен лекар, който да проверява, който да има възможност да прави повторен преглед на съответното лице, на съответния пациент и респективно това в някаква степен би ограничило. Но от друга страна, аз ще ви спомена, че има и много данъчно-осигурителни по-скоро измами към системата, в които и работник и работодател в сговор, особено когато предприятието е пред неплатежоспособност, използва този механизъм за, така да се каже, един по-лесен преход към процедурата, предшестваща процедурата за неплатежоспособност. Така че тук има какво да се прави. Само ще дам пример. В много страни контролните органи имат такива правомощия, близки до тези на разузнавателните органи. Такъв орган, например, в Холандия има, който е с правомощия, каквито има, да речем, нашия ДАНС. Защото и на въпроса, който сме задавали, защо в крайна сметка са предвидени тези правомощия, отговор е, че голяма част от брутния продукт, порядка на 14-15% за онези икономики, в нашия случай някъде в порядъка на 9 са разходите за пенсии, още 1-2% служете за социалното подпомагане. Това са огромни средства, милиарни в нашия случай, разбира се, и в техния случай, които изискват, така да се каже, особено внимание на контролните органи. БСП представиха алтернативен бюджет с прогресивен данък, необлагаем минимум. КНСБ също предлагат подобни мерки с малко по-различен модел на прогресивното облагане. Как гледате на такива предложения? Негативно гледам. Не само аз и официалните ни позиции на Стопанска камара, подчертавам, може би, не може би, със сигурност и на другите работодателски организации. Ако трябва да споделя личното ми мнение, данъчната система такава, каквато в момента има, тя разбира се има своите недостатъци. Много често може да чуете от колеги предложения за диференциране на ставките по ДДС. Също в момента в общественото пространство дори се събират подписи от няколко организации. Да, но имайте предвид, ние също сме така правили своите разчети, своите анализи. Дават се примери много и то големи държави членки, но имайте предвид, че в момента тече на една реформа в рамковата директива за данък добавена стойност. Едва ли това ще се случи много бързо, може би в порайка на 1-2-3 години. Така че ние сме изправени преди един избор, който няма да бъде целесообразно. Една така постоянна промяна, отиване, връщане напред-назад. Това е лично становище, разбира се, така го приемете. Отделно всякакви по-радикални промени в данъчната среда, в данъчните ставки, в начина на формиране на данъчната основа, според мен трябва да се случат само и единствено тогава, когато бъдем приети в еврозоната. Тъй като преди това ни предстои период на престой в така речената чакална ЕРМ-2, контролиране на много важни макроикономически параметри, които не биха позволили, според мен, да се правят експерименти в ход, в движение. Точно поради тази причина считам, че на тези предложения, ако изобщо има място за тях, за един по-така задълбочен дебат, времето и момента не е този, според мен.
Добре, благодаря ви много за този коментар. Ние ще продължим да следим дебатите около бюджета и докъде в крайна сметка ще стигне, дали ще има промени в него между четенията в Народното събрание. Благодаря.